Българската национална телевизия представя Симба младши на Световната купа. 17-ти епизод. Първата победа. Дами и господа, добре дошли отново на стадиона за второто полувреме на мача Африка-Германия. Победителят ще се класира за четвърт финалите на Световната купа. Първото полувреме завърши с победа на Африка с 1-0. Голът за Африка бе отбелязан от номер 10 Симба младши, който пое перфектния пас на номер 7 Клечо. Каква координация! За съжаление, номер 7 получи травма и бе изнесен от игрището. Треньорът Уинър бе принуден да приключи първото полувреме с 10-ма играчи. Още не знаем колко сериозна е травмата на Клечо и дали ще се върне този матч. Спокойно, нашият репортер ще се включи с новини от съблекалнията на африканския отбор. Симба, отивам в съблекалнията да видя как е Клечо. Не бива да се намесваме. Сан-Бернарите ще се погрижат. Те са прочути лекари. Познавам ги, те са пияници. Трябва ни лекар, не коктейл. Да намерим решение. Няма проблем. Ние сме медиците на отбора, ние ще се погрижим. Е, това ме успокоява. Не искам Клечо да попадне в лоши ръце. Не се тревожи за нищо. Положението е под контрол. Да, наистина. Да вървим. Довиждане. Предай му най-добрите ни пожелания, професоре. Непременно. Хайде, отдръпнете се, направете място. Едва ли е нещо сериозно. Алойшес! Ей, тренер, слушай. Знаеш ли какво си спомних? Тук ми останал малко коняк. Един момент, моля. Трябва да прегледаме пациента, преди да му се дава каквото и да е. Професоре, много се радвам. О, без формалности. Как е пациентът, Уинър? Скоро ще узнаем. Дано докторът побърза. Така, подай ми коняка, за който спомена. Да видим какво ще направят няколко капки. Прекрасно. Искаш да помогнеш на пациента, нали? Да си признае, лекарят си беше поръчал точно това. Много благодаря. В какво състояние, докторе? Припаднал е заради силния удар по главата. Сега...
Хей, искате ли да го вдигна на крака? Разбира се. Все пак е важно да разберем как се чувства. Второто полувреме ще започне след малко, а ми се струва, че няма да е в състояние да играе. Може би ви е интересно да узнаете, че в първото полувреме играхте като късогледи недохранени ученички. Недоделани, анемични, кикотещи се. Няма значение. Забранявам комар да прелети през защитната линия, ясно? Дори комар! Тяхната защита има такива дупки, че и танк може да мине. Дръжте топката далеч от центъра. Разбрахте ли? Да. Тъкмо минах покрай съблекалнята им. О, какво научи? Едва ли малчото ще играе във второто полувреме. Това е добра новина. Остават им няколко минути да го изправят на крака. Какви са прогнозите, докторе? Флеш, нуждая се от помощ, ясно? Добре. Какво да направя? Готово. О, толкова се радвам, че си добре. Много се изплаших. Много. Да знаеш, че младши успя да вкара гол благодарение на твоя пас. Какво правим тук? Не трябва ли да сме на терена? Сега сме в почивка, Миша Глава. Миша Главо! Извинете ме. Здравейте, как сте? Бих искал да направим кратко интервю, може ли? Вин, когато си готов, можем да започнем. Ей, радвам се, че успя преди началото, Питър, да. Само да те свържа. А сега, пряко включване от съблекалнята на африканския отбор. Как е номер 7, Питър? Мисля, че вече е добре. Всъщност. Здраво е стъпил на земята и твърди, че е готов да играе. Още е леко замаян и не знам дали треньорът ще рискува да го пусне, но съотборниците му са щастливи, че отново е добре. Ще се опитам да поговоря с треньора Уинър за плановете му. Нямах късмет с треньора, но междувременно говорих с личния лекар на африканския отбор и официалната новина е, че няма абсолютно никаква опасност за номер 7. Но, за съжаление, няма да го видим на терена през второто полувреме. Пак ще се опитам да поговоря с треньора. Треньоре, предаваме пряко по целия свят и се чудим дали ще приложите промяна в тактиката през второто полувреме и кой ще влезе като заместник. Да, ще се наложи да намеря заместник на номер 7, който още не се е възстановил. Той ще бъде заменен от номер 12. Благодаря ти, сега се връщаме пак на стадиона. Второто полувреме на мача Африка-Германия ще започне всеки момент. Е, как е, Клечо? Ще се оправи. Изобщо не се тревожете. Отправя се към скамейката, вижте. Добре си поговорих с децата. С радост мога да кажа, че имат воля за победа. Чичи се притесняваше, че физически са по-слаби. Не ми се струват уморени. Никак даже. Не става въпрос дали са уморени. Погледнете играчите на Германия. Те са по-едри и по-силни. Можем само да се надяваме да не започнат по-груба игра. Ще убия всеки, който се опита.
Ако хипнотизирам противникови от баща ми, не е много лесно. Да, да питат за разрешение преди да целят вратата. Fair play! Не! Престанете! Приятели! Аз ще се погрижа за този. Ами изискването за стената. Назад. Ти също. Готов съм. Хайде, премести се. Добре де. Удръпнете се! Давай! Yeah.
След това забележително спасяване от вратаря Коцпър, германският отбор сякаш е леко дезориентиран. Топката е в средата на полето, изпратена там от африканския играч Леополд. Сега пък играете като баби! Назад! Отстъпи! Червен картон! Не биваше да има наказателни удари, глупаци и такива! Изгони ги, рефер! Изгони ги! Изгони ги! Трябва да ги изхвърлят от футбола завинаги! Завинаги! Моля? Ей, сега ще им покажа аз! Не! Гени! Хайде! Браво, младши! Браво! Литния! Давай, младши! Давай! Не знаеш ли, че самоконтролът е сред най-ценните добродетели? Струши му ребрата, ритни го в главата! Давай, младши, давай! Внимавай! Едва не ме изрита на игрището! Само така, младши! Как вървят нещата? Да видя. Добре съм. Когато кажеш. Влизай! Смачкайте ги! Внимавайте за номер 6! Виж ги тези двамата. Преминаваме към защита ОБ-9! Леополд, новите изглеждат опасни. Какво да правим? Какво мислиш? Довери ми се. Номер 6, давай!
Не вярвах, че някога ще похваля една котка. Остават 5 минути. Задържай топката колкото се може по-дълго. Не мога да я държа вечно. Не искам да ме накажат, че пилея време. Хайде, момчета! Само така! Какво става? Треньорът каза, че трябва да държим топката. Направи нещо! Това е забранено! Невероятно! Тълпата пошторя! Треньорът проверява часовника си. Последен съдийски сигнал. Африка 1 на треньора Уинър се класира за четвърт финалите. Гледахте епизод от серийния анимационен филм «Симба младши на световната купа», подготвен за излъчване от екип на главна редакция Кино, преводач Тония Микова, редактор Веселина Паршорова, тон-режисьор Елена Симеонова и артистите Петя Миладинова, Даниела Горанова, Стефан Сърчаджиев Съра, Живко Джуранов, Симеон Владов.